кача на Sharpness 4 меча ми не проработи. Мислих, че той ще проработи поне. Нека пробваме на еха. Пилето не, кралата не. Така. Явно ще трябва с май 4 меч да ми се падне. Колкото и да е тъпо това. За да взема този ачивмент. Така ви. Останалите ачивменти всъщност, които ми остават. Sniper Duel, Overkill, On Rail и Lock at the End. И всъщност ще се занимаваме с последния ачивмент, който прочетох. А именно ще търсим Енда. Имам 8 очи, които са ми предостатъчни. Отдавна можех в принцип да тръгна, но предпочита да изчакам малко и всъщност нека да започнем. Така, имаме посока. Така, значи няколко трика за намиране на Енда. Енда може да се намери с 2 или 3 очи. Минимум говорим. Въпросът е да знаете как ги ползвате. Примерно, аз вече имам посока и вървя натам. След примерно още 10, 15, 1-20 секунди, чак тогава ще си метна още една перла. Или примерно следващия баям, така да кажем. И ако ме върне назад, значи знам на къде е. И тогава вече мога да ги използвам по-често. Но иначе... Така. Ето почна да се изостря. Така тая се щупи. На някъде насам. Опа. Така. Ето сега всъщност преди да стигна планината, ще метна още една. Така, надявам се да е близо, не съм се отдалечавал много по координати. Така, насам сме. Да видим. Ще гледам да си запазвам посоката горе-долу. Така и де-факто като го намеря там ще експортна хубаво. И най-вероятно ще се направя още няколко перли. Докато съм там под земята или ще изляза отгоре. Ще видим как ще стане. Така. На кое? Всъщност ще стоя с F3 включено. Надявам се да не ви дразни много. Готово, намерихме. Планината е. Ето тук някъде. Той бая близо до нас всъщност. Къде е? Тук ли потъна? Тук надолу потъна. Хайде още една. Така. Някъде тук е. Добре, ще почна да копая. Ето тук. Само да излезе и другата. Така. Ами, аз имах късмет. Може да е доста по-далече. Клипчето ще се окаже... В смисъл, няма да си занимавам по-голямата част от клипчето с намирането на Енда, защото просто го открихме. Така всъщност имам 7 очи. Трябват ми, предполагам, ще ми трябват максимум още 3 или 4 очи, което няма да е трудно да се намери. Така. Нямам сега време да търся блокчета. Добре, определено, като се цъка F3, нищо няма да стане. Той Fortune, Fortune. Не мисля, че трябва да се разхождам с такава кирка, но явно ми е останало от копаенето. Готово. Имаме износ на пещера. И износи на фортреса. Така. Ето го. Чао, зомби. Така. Този епизод няма се старая с влизането в Енда. Нека само да запълня координати и да си ги запиша. Минус 678, 43 и 756 бърчи да крипър. Fuck you. И естествено, че спални си върфиш. Така. Искам добре да експортна тук всичко. И евентуално после и да го изгрифя. Абсолютно цялото бях направил нещо такова в EvilCraft.
последния свят. Просто една изключително голяма част от Стронгхолда беше изгрифан. Нямаше брикове, нямаше нищо. Без причина. Просто исках. Така, тук всъщност и библиотеки ще намерим, т.е. имаме си книги. То много. Тук общо взето няма се стара да не се изгубя. Имам си координати, мога да се върна. Така, и по някое време даже може и да се може да използвам X-ray машинка за да видя ако пропусна. Ако съм пропуснал често. Ето го. Така, бързо ще направя едно нещо, което обикновено правя. А именно да щупя тук за потече лава. Не, така. Не. Така. Защо го правя това? Ами, за да умират силърфишерите, като се спалнат. И сега и ще заоградя с дърт, който ще намеря някъде тук, надявам се. Чест, ябълки. Не, дърт, но пак ще стане. Не, няма да стане. Нещо насам. Да. Още един чест. Също се надявам в някои от тия често да има перла. Къде да използвам всъщност ще е много по-удобно, отколкото да се чуя къде да намеря ендермените, като осветявам. И тук сме на задънена улица, очевадно. Нека само да изчупя тези честове, за да не се бъркам, като използвам X-ray машина. Ако всъщност под земята там има крипър. Всъщност не ми е много интересен този крипър, тъй че няма да се занимавам с него. Мет. Тък му си помислих, че съм се изгубил и не съм се изгубил. Всъщност за Pirate World мисля поне енда, който намерихме, също портала се намира точно пред фонтанче. За тези от вас, които не знаят, че играе в Pirate World, ми играе в Pirate World. И имаме много всъщност да видим в кои от тия блокове не влиза Silverfish, в нито един от тези не влиза. Тоест всичките влиза, т.е. тъпо. Там ли? Да. Сега ще пренеся лавата от тук. Така. Това ми харесва на мен. Масов хаос и разрушение. Така. Насам май не съм ходил. Така. Всъщност имаше 3 очи, което изключително много помага. Така че ще ми трябват още, аз сега имам 7. Там има 3, ще ми трябват още 2 перли. Така да е очи. Тоест да, 2 перли ми трябват. Ето го дъртва. Да, мерси много за помощта. Голяма помощ просто беше. Чу се дали направо да направя Silverfish XP ферма. Знам, че и той е направил една, но в смисъл гледах му клипчето, не ми хареса на мен. Лично просто идеята не ми харесва. Идеята е добра. Така да е, в смисъл